И здравейте, пичове, аз съм Clash Gamer BG и днес ще има опенинг, само опенинг на честове. Виждате, в The Gaming TV съм и съм 6-та арена. Ще има малко фри честите, всичко по-малко. Ето. Чувал съм, че по 2 Silver Chest и по 2 такива фри честчета има шанс да ти спадне легендари. Мисля само опенинг да е. Golden Chest и Crown Chest, естествено. И епик карта. Гоблин барел. Все пак нещо. Ето The Gaming TV. И до тук мисля да приключвам този клип. Абонирайте, лайквайте, харесвайте и чао!